Те култури. Да. Къщата е такава, която е била преди 100 години. Не се е и какво се вижда сега тук? 1901 година е бил тук. 3 месеца е живял. Септември, януари, февруари. А, най-хубавите месеци. Сега, в Калифорния. Всеки са имали класове, изнасяла лекции. И Society-то е купил там. Стреми се да я поддържа така, както си било от нея. Диската държа там, но отвътре съвсем съща с мебелите, пълна и с снимки на... Те един чедър са бе, така че да е парашют, това е да държи само, защото тук се събира по дворица. Дали се обява във вестника, нали? Хората са да дойдат на лекцията. Е това е така. Два лекция. Това не е част от оригиналната лекция. Това е допълнителна. Е така изглежда, да видиш какво. Католически монах сме облекли. Много интересно. Се ноша по-такава си. Да, пък тук за тебе на пикник с младите интелигентни дами. Да. С една ушанка съм сложил прилично. Толкова ли студено става в Калифорния? На него му е било студено. Той е идва от Индия. Да, виж колко е добре направим. Изключително. На същото място стъпиш. Да, интересно. Много добре се направи, че са успели да я купят и да я запазят така, както бе. Тя виж колко... Това е всеки дневната, нали? Thank you.
сидишь в кухне. Сервер. Это сервер.